Здравейте, приятели на туристическо дружество Юндула. В това видео ще ви разкажем за нашия прекрасен летен юнски преход до емблематичните за Велинград Маркови скали и пресечната точка на 24 меридиан и 42 паралел. За наше голямо щастие, те се намират много близко едно до друго и се правят с един много приятен преход за не повече от 3 часа и половина време траене. Как да стигнем до там? Тръгва се от паркинга на хотел Кашмир или бившата Велина по зелената маркировка. Минаваме през едни много красиви пътеки, които са доста стари за Велинград и са добре познати на жителите. И сме благословени в този красив слънчев юнски ден да видим всичките билки в апогея на тяхната красота, включително и тази стара горска чешмичка с бистра вода. Вижте как красиво е орнаментирана от природата с този див уханен здравец. Трябва да отбележим, че Велинградските гори са доста добре социализирани с чешми, пейки и беседки, защото всъщност тук е сформирано едно от най-старите туристически дружества в България. През 1919 година, за референция, първото туристическо дружество в България е създадено 1899 година, така че тук е създадено и съхранено, защото то все още функционира, едно от най-старите туристически дружества в България с много традиции и с много любов към природата. Тук в търсене на сенчеста пътека съвсем случайно се натъкнахме на дива слива с плодове. И минахме през едни красиви шипкови храсти. Между другото, шипката е прародител на розата и едно от характерните за България растения. Шипката е и най-богатото растение на витамин С в цяла България, само че се бере есенно време, когато го попари сланата. Всъщност тогава се освобождават всичките качества на плода, а тук си намерихме една полянка с диви горски ягоди. Вижте какви красавици. Естествено няма да пропуснем възможността да си наберем, защото всяка малка ягодка, горска ягодка носи в себе си богат вкус, ценни хранителни вещества и естествено частица от дивата красота на планината. Много хора късат само плодовете, а не знаят, че всъщност от листата става чудесен чай, който освен, че също е богат на витамин С и на много антиоксиданти, помага доброто храносмилане и намалява апетита. Така че е ценна информация да се знае. Хората от похода всъщност останаха много доволни от тази информация. Защото това не е просто преход и не са само беседи, колкото и да им харесват на хората нашите беседи. Това е ландшафт терапия. Терапия чрез красотата, чрез силата на природата, понеже в ежедневието си сме постоянно заобиколени от стрес, бетон, негативизъм, офиси, сини екрани, забързан ритъм и това постепенно ни отдалечава от самите себе си. Ние спираме да чуваме самите себе си. И с времето този непрекъснат стрес води до свръхнатоварване на организма, до претоварване на нервната система, до така наречената адренална свръхгенеза. И се появяват бърнаут, тревожност, депресивни състояния, усещане, че сме изгубили връзката с самите себе си. Така модерният термин за това нещо е така наречените urban diseases. И именно затова е толкова важно да се върнем към природата, да изразходим излишната енергия чрез вървене, да си напълним дробовете с чист въздух, да си напълним очите с красота и с зеленина и просто да се върнем към корените си. Нещо, от което имаме все по-голяма нужда, както проличава в последните години. И ето как, увлечени в интересни приказки и интересни беседи, полека-лека се доближихме до пресечната точка на 24 меридиан и 42 паралел. Защо е такава забележителност за Велинград? Защото на цялата планета, която е, знаете, стотици милиони квадратни километри, има само 180 паралела и 360 меридиана.
2 от тях се пресичат тук. Ето я табелката. Освен всичко друго, точката има и изключително важно нумерологично и така, дори астрологично може да се каже значение. Защо? Защото в нумерологията и 24 и 42 са изключително значими числа. Повече за това разказваме в нашите беседи и сега просто в това кратко видео не може да се побереме, но също и огледалността на цифрите 2442 е изключително любопитна и хората често остават изненадани от нещата, които всъщност означава тази последователност. Не пропуснахме и да се заснемеме. Всички са доволни от прехода. Прекарахме ги през прохладна пътека, което е изключително важно за лятото. И след 15 минути се озовахме и на Маркови скали. Наклонът беше малко по-остър, но няма как да видиш такава красива панорама без да се потрудиш. Рила ни гледа в далечината. Отляво на Рила е връх Острец, който е едно от най-големите тракийски светилища в Родопите, и връх Арабчал, който е последния родопски рит, най-западния родопски рит и представлява границата между Рила и Родопите. Много хора казват, че Велинград се намира в сърцето на Родопите, но по-скоро е истина, че се намира в полите на Рила. Няма как да не се зарадваме на всичките разноцветни билки, в които е изпъстрена поляната на Маркови скали, и заредени, усмихнати и радостни казваме довиждане на тази красива панорама, която реално никога не омръзва. До нови срещи!